These rappers lying, I'm in that field for real. He talking fly. Колани сложихме. Да. Добре, може ти задам сега един въпрос аз? Да, защо? Чакай първо аз да ти задам един въпрос. Защо ме снимаш с тая малка камера сега? Ти вече почта да разбираш, мисля, коя е малка камера. Да, с някакво GoPro тук си ми излезал. Каква е идеята на това цялото нещо? Така. Понеже в миналото видео ти каза, нали, какво сме яли като деца, как си как закусваше филии с яйца и сирене и така нататък. А аз като идвам тука, дето живееш, няма казвам къде, то на вратата охраната ме пита всеки божи път, се едно съм, ама къде си тръгнал, ама при кой си тръгнал. Па ти ме гледаш на камерата, кой влиза, кой излиза. Смисъл, какво става? Тук има контрол на хората, които преминават около мен. Смисъл, ти като дете така си бил. Не, като дете не точно така. Но сега мога да си го позволя да съм Ясно, за мое спокойствие. Да. Смисъл, пак ще питам, друго не бачкаш. Нали казваме на хората истината? Разбира се, дори точно сега ще им обясним и днес какво ще правим, за да разберат, нали, днес каква е идеята на влога. На влога. Днес снимаме влог 9. И какво ще снимаме? Сега ще разкажа малко предистория на това, което ще снимаме. Един ден, както си стоя в къщи, телефонът ми звъни. И аз стигам, гледам непознат номер. От отсрещната страна, дамски глас. Здравей, Ники. Казвам се Катрин Тасева. Имам нужда от твоята помощ, защото всички треньори са се отказали от мен. И аз така в началото си казах, здравей, Катрин, радвам се да те чуя. Чести почитания за всичко това, което правиш и си постигнала до момента. Но какъв е проблема? Защо не искат да те тренират и защо има опасност от това ти да спреш да се занимаваш със спорта, който обичаш? И тя ми сподели, че има 7 кг, които ако не ги свали, няма да успее да отиде на европейско, олимпиада и след това второ европейско, което ще е в България другата година. И аз съм и последната инстанция, която може да й помогне. Няколко секунди помълчах, защото не знаех как да реагирам, дали е скрита камера, дали някой се шегува с мен, понеже знае, че там диетите са много строги в техния спорт и не знаех доколко аз ще мога да съм полезен, защото вече хората, които ни следят от толкова време, знаят, че ние не боравим с диети. И аз си казах, хубаво би било да седнем и да поговорим по същество, да видим какъв е проблема, какво си правила до момента, как си се хранила, къде аз мисля, че ти си допускала грешки и как мога да ги променя тези грешки, които ти си допускала. Тя се съгласи на лична среща с мен. Седнахме, поговорихме и тогава тя ми каза нещо много хубаво. Каза, че иска заедно да опитаме да спечелим европейското първенство, което ще е в Киев на 26 ноември. Иска заедно да сме на олимпиадата другата година и заедно на европейското, което ще е във Варна също другата година. Аз нямаше как да не приема подобен тип предизвикателство, защото за мен това първо, че се превърна в огромно удоволствие и второ, че имаме огромна цел, заради която трябва да го направим това нещо. И това ми даде огромни сили, с които да се справим. Разбира се, сега ще направим влога с нея 30 дни, откакто работим с нея. До тук сме свалили 4 кг. Имаме още 3, но аз дълбоко се съмнявам, че трябва да свалим още 3 кг. Аз мисля, че няма да е нужно да свалим още 3 кг. Мисля, че около още 1-1,5 до 2 кг ще са и супер. Това, което направихме, подобрихме нейната гъвкавост, нейната енергия по време на тренировки,
нейната жизненост също е подобрена и сега предлагам, като се видим с нея, разбира се, тя ще го разкаже от нейна гледна точка, как тя го е видяла процеса в началото, защо тя се е обърнала към мен. Не е ли било страх нея от приемането на толкова храни? Защото има проблем при дамите в днешно време, когато дам меню с храна и те изпитват страх към храната. Това е проблем, с който ние искаме да се преборим и да го премахнем от психиката на дамите. Така че сега ще се насладите на влог номер 9, който ще е изключително интересен. За мен ще е чест да приемем при нас Катрин Тасева и това, което ще каже, наистина ще е много интересно и надявам се поучително за много хора. Катрин, здравей! Сега аз направих едно резюме в началото на нашия влог, как сме се запознали с теб. Но мен ме интересува как ти си започнала да се занимаваш с гимнастика. От колко години, кое те насочи и кое ти хареса в самото начало? Аз се занимавам с гимнастика вече близо 19 години. 19 години, добре. Това е много сериозен процент от моя живот. За твоята крехка възраст 19 години занимаване с гимнастика е доста. Започнала съм на 4. На 4. Просто така в детската градина, нали, идват треньорки, раздават бележки, запишете детето си, ако искате да стане гимнастичка, запишете детето си. И моите родители са се обадили естествено и са ме завели в залата по гимнастика. Добре, а някой спортист в твоето семейство има ли? Не. Няма? Не. Просто те са те видяли, може би, като фигура, че стоиш добре и са пожелали да си в техният отбор, тези треньори, за които говориш. Ами, да, най-вероятно да, но не смятам, че съм имала кой знае каква фигура. На 4 години едно топче. Добре, значи тогава ще ни кажеш кога се влюби в този спорт. Кога започна да изпитваш любов към този спорт? Защото явно, че в началото, когато си започвала, ти горе-долу не си била най-ясна с това какво точно се захващаш. Кога се влюби в този спорт? Да, абсолютно. Ако на 4 години, кой да те няма е как, разбира се, да. Какво трябва да прави. Може би някъде, когато започнаха първите ми състезания. Тогава? На колко години? 9-10 годишна възраст. Значи ти от 4 до 9-10 години само тренировки? Да. Подготовка за състезания. Добре. Кой е първият треньор, който повярва в теб? Първата ми треньорка е Светлана Цветкова. Аз съм започнала в Пловдив и всъщност в Пловдив съм израснала. Да. И там са първите ми стъпки в гимнастиката. Тя ме е научила на основата, която мисля, че е най-важна. Да. След това отиваш на първото състезание. Там какво се случва? Печелим ли го или? Не, естествено. Не го печелим. Естествено, че ме. Нали, тръгва се доста постепенно. Кое място взе тогава? Не си ще... назад е било. Назад е било. Някъде, дори мисля, че състезавах в Б група, някъде много назад. Ясно. Нали... Добре. След това, второто състезание кога? Ами след това, те започнаха така едно след друго да се трупат състезанията. Не си спомням точно, нали, кое е било. За кратък период от време, искаш да кажеш, че си имала много състезания първоначално. Да, започват така лека по лека. В Б категория, след това се качвам в А. И вече, нали, може би след 2-3 години се качих и в елит. Браво. Вече ставам девойка. И вече се състезавам в най-елитната ни категория. Браво. Когато си взимала задни места, а не челни, това не те ли караше да се откажеш? Или твоите родители да ти кажат, бе, Катрин, не си за това? Или ти да си усещала, че не си за този спорт, когато си взимала по-задни места, а не челни? Кое те караше да продължиш? Просто ми харесваше да тренирам. Да. Аз се спомням, че ходих много по-рано от другите момичета в залата да тренирам съчетанията на звездите. Бях научила съчетанията на всички звезди, които са в гимнастиката и ходих сутрин да си ги тренирам, защото просто ми харесваше да го правя това нещо. Колко по-рано си ходила? Час и половина. Браво. Час и половина по-рано от всички. Браво. Аз мисля, че на това се крепи успехът и ден, до ден днешен. В смисъл днес, ако
ние кажем, че ти си успешен състезател, то е заради това, че ти час и половина си ходила по-рано на тренировки. Осъзнаваш ли го това? Ами, мисля, че не все още. Не, все още. Не осъзнавам абсолютно всичко, което... Което ти се случва. Да. В кариерата. Да. Добре. След време ще разбереш, че това са много важни неща, да отидеш час и половина по-рано на тренировка. Това те е довело до този момент, който сега да говорим с теб и да говорим за твоето минало. Добре, след това кога се местиш в София? На 12 години ме приеха в националния отбор. Да. И тогава вече се наложи да се откъсна от родители, как, от семейство. Как дойде повиквателната за националния отбор? Къде те видяха и какво ти предложиха? Ами, всеки клуб има право да изпрати състезателка. Състезател, да. Да, и от нашия клуб се изпращат няколко момичета. И аз бях от избраните. Всъщност, от цяла България избират 10 момичета за ансамбъл девойки. Които да ги синхронизират, да, в отбор. Да. И от цяла България аз попаднах в тези 10 момичета и така ме приеха в София, националния. Браво. След което се и преместих вече в Софийски клуб. Да, де-факто ти на 12 години се откъсваш от твоето семейство. Идваш сама в големия град София. Да. И? Какво се случи? Не те ли дръпнаха да ходиш по заведения, да те интересуват момчета, да излизаш, да не се прибираш, нормалните неща, които се случват на една девойка на твоята възраст тогава? Да, нормалните неизвестни, нали, неща. Ами не мога да кажа, че това нещо го е нямало, но... Имало е хора около мен, нали, които това ги дръпна. Mm-hmm. Точно този, с които също съм дошла тук в София. Да. И точно така тя ги дръпна този начин на живот, докато мен ме дръпна по-скоро гимнастиката. Да. И виждах, че успявам и вървя много добре с гимнастиката. И... Ти видя ли, че това им подейства зле на тези момичета, които започнаха да правят това? Да. Да. И оттам си даде, разбира се, сметка, че ако и ти тръгнеш по този път, и ти ще завършиш като тях. Да, имам го огромен късмет, че съм се събрала тук в София с моята най-добра приятелка Левиана, с която доскоро бяхме колежки. И така двете някак си вървяхме много здраво ръка за ръка. Да. Хем бяхме и конкуренция, хем най-добри приятелки, живеехме заедно. И така извървяхме един много хубав път до тук. Може би сте си били взаимно полезни и двете, една на друга. Едната, ако тръгне настрани, дърпа и казва, стой тук, нали така? Да. Да, и хем... Тя е по-голяма и винаги, когато аз нещо мръдна от правия път, нали, тя всяки ме връща. Веднага те връща, да. А и хубаво, че сте имали и конкуренция между вас, защото това много помага. Аз мисля, че конкуренцията само помага, тя не вреди. Много хора мислят, че да имаш конкуренция е лошо. Аз мисля, че е точно обратното. Мисля, че тази конкуренция между вас ви е сплотила и е помогнала да направите всичко това. Абсолютно. И бяхме много по-силни по състезания, понеже дълги години бяхме, аз и тя, бяхме най-добрите гимнастички в България. Да. И това ни правеше още по-силни. Когато ходим по състезания и се чувстваме много по-спокойни, когато сме двете. Да, вие осъзнавахте ли го, че сте най-добрите в България? Да. Това пречи ли? Пречи ли, когато, например, ти се събудиш и си кажеш, аз съм най-добрата в България в този спорт? Пречи или помага? Възможно ли да се взимала на сериозно в даден момент и това да ти пречи на кариерата? Или не? Аз мисля, че до този момент не съм се взимала на сериозно никога. Браво. То ти личи. Ти си много добро момиче. Но е възможно човек да си повярва малко повече в дадени моменти. Да, има също такива гимнастички, нали, които започват адски много да се вярват. И да. Това според мен много ги в един момент им загрява лоша шега. Да, значи ти също този лош пример си го видяла, да, преди ти да минеш през този път. Така ли да разбирам? Ами да, аз малко така гледам на нещата, че... Браво. Няма как да се взема на сериозно. Особено с това, което се занимавам, нали. Браво. Много,
много малък процент от света изобщо знаят съществуването на художествената гимнастика. Световен мащаб. Аз мисля, че в България особено... В България, да, аз говоря в световен мащаб. В световен мащаб как е? Наистина ли не са запознати? Тук в България знаем всички за теб. В смисъл, знаем всички за момичетата, златните момичета, абсолютно. Да. Знаем за вашите треньори, за тях се носят легенди. Да. Наистина ли са толкова строги треньорите? Да, строги, но справедливи. Моята треньорка накрая, специално. Накрая заслужава ли си, когато вземеш медала и си кажеш, какво направих аз? Смисъл, заслужаваш ли си всичко това, което аз направих? Да. Какво си казваш тогава? Винаги си казваш, заслужаваш. Да, всичко. Всичко, което съм постигнала до тук. Добре. Добре. А храненето към този спорт не е ли малко крайно? Как го виждаш ти сега, 2020 година? Ами, това е болна тема на всяка една гимнастичка. На всяка една гимнастичка. Да. Добре. И то се знае още от едно време. Нешка ръбва, няма да пиеш вода, няма да ядеш. Сега пият вода от саксиите, от... От кърпите, които са си попиват пота. Да, чували са ги тези неща. Това е истина ли, което се... Да, да, това е самата истина. Да. Добре. Но това са били методи преди много години. Да. Които... Аз не казвам, че не работят, разбира се, защото няма как да кажеш подобно нещо, след като са донесли толкова голям успех. Аз искам да разбера ти как си разбрала и как си осъзнала, че спазването на този тип диети не са за теб добре. Не са за да... Не можеш да постигнеш максимума от своето тяло. Кога ти го разбра това нещо? При спазването на дадена диета? Просто в един момент... Аз съм професионален спортист. Да. Аз го приемам като работа. И просто да не се храня, да гладувам, да не пия вода, а в същото време да правим зверски тренировки и някакси просто ме звучи непрофесионално. И може би в този момент го осъзнах. Съвсем скоро. Да. Може би преди година. Че просто е непрофесионално това цялото нещо, нали, не се храни, а пък същевременно тренирай като луд и постига резултати. Аз не намирам логика в това. Няма. Няма логика. Аз мисля, че води до изтощение на тялото и това тяло в един момент ще откаже. Ако то за момента работи и тренира, то е защото има запаси в себе си. След като тези запаси свършат, ще започне тялото да консумира от нашите кръщяли, сухожилия, стави и ние ще се превърнем в едни инвалиди на много крехка възраст. За жалост. През тази една година, която ти си осъзнала, че този тип хранене, да го наречем диети, не вършат работа, през какво премина? Като хранене, говорим. Ами, преминах през... Опитвах се, нали, сама естествено, да си наложа да ям много чиста храна. Предимно салати, месо, риба, плодове, зеленчуци. Също така, нали, естествено сама не се справих с този режим. Се си изкушавах с нещо, приятели, ще отидам на ресторант някъде, разбира се. След това реших да пробвам да стана веган, тъй като прочетох, изгледах някои филми, поинтересувах се малко повече. И се почувствах добре в интерес на истината. 2 месеца и малко бях абсолютен веган. Да. Какво се случи през тези 2 месеца и половина? Как усети тялото си? Понеже ти го познаваш много добре тялото си. Да, много, много леко, пречистено. Кожата ми се изчисти адски много. Но някак си много бързо ми свършваше силата. Да, нямах достатъчно. Леко ми беше да тренирам, обаче нямах достатъчно сила да издържам тренировката. Да, след това към какво премина? След това идва, знаеш, след веганството, значи първо са диетите, след това идва веганството и след това идва големия мишмаш, го наричам. То е ядане на всичко по много. А точно така се случи и при мен, защото сигурен бях. Излезах на почивка, точно почивен период от 10 дни. И този почивен период, естествено, аз реших, че вече няма да съм веган. Да. И сега съм почивка и...
И мога да си позволя всичко. Да, и ще си хапна. И това всичко започна да ти се лепи, нали така? Да. Да. Меко казано, щях да гръмна. Да. Така. Ти даде ли си сметка защо се случва това нещо с тялото си, като се замисли? Аз ще ти обясна моята теория каква е. Ти си преминала през много лишения на твоето тяло. Следователно, тялото ще те изчака и ще си вземе неговото, когато ти му го дадеш. А ти рано или късно ще му го дадеш. Ти започваш да се храниш безразборно, защото тялото има нужда от тази храна. Когато обаче ти започнеш да се храниш безразборно, тялото изпада в стрес и започва да пази всяка една храна в складовете си, които си складира в депата, масните депа най-вече. Водна задръжка, си имало 100% след това. А, така. Това е защото организма се стресира. След това, когато ти така се, си се подува от задръжка на вода, какво направи? След тази почивка започнахме да тренираме активно и да се готвим за европейско първенство. Да. И аз започнах отново така да се храня с по-чисти храни. Салата, месо предимно и риба. Да. А, извинявай, само един въпрос. Усети ли след като започнеш да се храниш така пак чисто, че вече организма не работи така както преди това? Да. А, така. Добре. Но не се получаваше. Няма как да се получи. Той вече е изградил защитна реакция, разбираш ли ме? И не ти позволява, защото той не се е чувствал тогава добре. Файда никаква. Никаква файда няма. Да. И вече покрай приятелки, които виждам, че изглеждат вау, нали, страхотно. Да. Какво правиш, за да изглеждаш добре? А вие се питате едни да, други... Чисто приятелски. Чисто приятелски, да. Да, споделям, че съм сега на... На режим, така да го нарека. Твой си. Режим си. Катрин Тасева, да. И те, нали, ми казаха да се обърна... Посъветваха ме. Да? Да се обърна към теб. А към мен да се обърнеш? Да, защото би било много полезно за мен самата да първо се науча как да се храня и второ за спорта. Да, за добре. Ти тогава какво си каза? Те ти казват, обади се на Ники Китаец. Да. И аз казвам, да, добре, ще ми се обадя. Да. Ама да. А как нямаше ли време на размисъл от твоя страна? В смисъл, как изведнъж тръгваш да се свързваш с мен? Ние не се познавахме. Да. Казвам да, добре. А, да, ти казваш да, добре, нали? За да. И минава, да не убедиш приятелките си, разбира се, да. Да, добре, да, добре. И в един момент минават едно две седмици. Две седмици. И повече. В размисъл. Да, да. Състезанието наближава. Да. Аз продължавам да бъда един пондер. И в един момент казах, мисля, че е време да... Да, ти се обадя. Да, ти ми се обади след едно излъчено твое интервю по BTV. В същия ден ми се обади. Сутринта те даваха по BTV. Може би да. Точно така и ти на обяд ми се обаждаш и казваш, здравей, аз съм Катрин Тасо. И аз казах, знам, точно днес те гледах по BTV. Да, аз винаги така, нали, тръгвам да се представям. Разбира се, че така трябва да бъде. Но въпросът е, че аз един вид все едно очаквах ти да се обадиш. Така го усети. Тези две седмици, които премисля ти, не ти ли минаваше през ума, че това е рисково? В смисъл, ти се свързваш с човек, който не познаваш, а ще му гласуваш доверие за нещо толкова важно, което е. Защото, да кажем и на хората, които ще ни гледат, ти имаш три последни стъпки. Едната ти е 26 и 27 ноември европейско първенство сега, след един месец горе-долу. Следващата много важна стъпка е Олимпиадата 2021 година. След това имаме последна стъпка, европейско в България. Да, първо е европейското в България, после е Олимпиада. А, извинявай. Да. Да, значи първо е европейското в България, след това Олимпиада. С Олимпиадата е черешката на тортата, да. Завършваме там и се пенсионираш. Така ли завършваме? Да, ами обърнах се към теб, нали, вече с последна надежда. Ти си ми последната надежда, просто да се справя с този световно известен проблем. Да. Ти ми каза още по телефона, Ники, трябва да се оправиш с един световно известен проблем. И аз казах, да. Какъв е този световно известен проблем, нали? Аз не познавам да има такъв проблем световно известен, който аз да реша, нали? Да. Така беше. След това ние направихме лична среща с теб. Как се почувства ти по време на срещата?
това, което ти казах, на теб даде ли ти енергията и силата, за да си кажеш, това е моя човек? Да, изцяло ти се доверих. Спомням си, че така. Просто, да. Наистина, като точно последен шанс го приемам аз и изцяло се доверявам, тъй като сама не се справих, явно и очевидно не се справих сама. Просто реших, че трябва някой да ми помогне и затова се доверявам на човек, който, да. Ай, все пак покрай мен хора, които ме заобикалят, виждам резултати и затова още повече реших да се доверя изцяло. Добре. Ние работим... А защо аз нямам резултат? Защото ти не сме се захванали сериозно с теб. При теб наблягаме на твоят чар и харизма, които притежаваш. Благодаря. Да, благодаря и аз. А сега, през този един месец, който работим заедно, горе-долу е толкова. Един месец. Като ти ми остави 2 месеца на разположение. Това е изключително кратък период от време, за да се справим със световно известен проблем. Разбираш ли ме? Ти ме постави в едно положение, в което е огромно предизвикателство за мен, но и в същото време страшно голяма отговорност. Защото просто срокът е много кратък, в който аз трябва да се справя. 30 дни минаха от нашата работа. Колко килограма сме надолу? 3,5. 3,5. Добре. Така. Какво се случи през тези 30 дни? Когато ти погледна менюто и видя толкова много храна, какво си каза първоначално? Първоначално си казах, о боже мой, няма да отслабна никога. Аз ще си остана дебела за винаги. Какво те накара да продължиш, след като видя храната, че е толкова много, какво те накара да продължиш и да си кажеш, абе, аз ще я спазвам, въпреки че ще съм дебела? Казах си, че съм се захванала и няма как да няма, няма резултат. Как да няма. Нали, няма да стане за ден, два, три. Разбира се. И си казах, трябва постоянство, воля. Факт. Да, и ай, ти също ме подкрепяш. Казваш, че ще се справим заедно и... Разбира се. Значи при мен няма вариант, в който да не се справим. А първите дни, когато започна ти да спазваш менюто, какво тялото ти как отговори на храната? Как се почувства ти по време на тренировките? И въобще, като цяло, как усещаше тялото, когато се събужда със всеки изминал ден през тези 30 дни? Какво усети като промяна? Защото ти вече можеш да си дадеш сметка за това как си се чувствала преди и как се чувства сега. Всеки ден, в интереса и истината, още от първата вечер, когато го започнах, всеки ден се чувствах все по-добре и по-добре. Все по-лека на тренировка и с достатъчно енергия, за да мога да издържа целия тренировачен ден, тъй като тренираме по цял ден. И така все по-добре се чувствах. Усещах как започва, нали, местата, където е било твърдо и задържано с водичка. Как започват просто да се отпускат местата и да се прибира на цяло сло. Точно. Треньорите какво казват? Треньорите, като видяха първите дни менюто, имаше пълнозърнеста паста с... Ще ядеш паста? Ти това нещо цялото ще го изядеш? Това? А сега ще... Защо ще ядеш? Защото след тренировка, след втора тренировка, да. Имам следобедна закуска, да. Която е веднага след тренировка. Точно така. Още не съм приключила, не съм свършила и тренировка да и започвам да, да ям. А сега ядеш в залата тук и не им харесваш много. Знам. Ама ще отслабнеш ли? Сигурна ли си? А той да не ти дава много протеин, да не станеш много мускулеста. Такива... Това са нормални неща, разбира се, защото не са запознати просто с мен като цяло и разбира се, че ще имат притеснения, понеже това е важен фактор в твоята подготовка. Добре, когато видях, че тялото ти започва да се прибира вече... Нищо не казах. Нищо не казах. Да. Добре, ще ги оставим по-натам. Добре, продължавай. Ама искам така по-бързичко. По-бързичко да стане. Аз една година съм... Истината е, че не може да насилим тялото, Катрин. Ние трябва да се грижим с теб, да даваме на тялото това, от което има нужда да приема като храна. След това тялото решава кога ще изхвърли всичко това, което е ненужно за теб. Но това се случва само когато тялото се успокои и получава хранителните вещества, от които има нужда. Ако ние го лишим от едно,
няма как да се случат нещата. Ние може да опитаме да насилим тялото. За момент ще има резултат, но след това ще ни го върне двойно тялото. Не може срещу него. Трябва само да работим в това, да научим мозъкът да работи в синхрон с нашето тяло. Това е. Нищо друго. Добре. Катерина, сега идва един момент от твоята кариера, в който е доста труден. И то е следващите две седмици, ти ще ги прикараш в Варна. Да. Където да. Ще ви затворят. На лагер. На лагер. Сега аз трябва да подготвя храната ти за две седмици и да ти я изпратя. Така. Като ти трябва да ме държиш в течение през цялото време, какво се случва с теб. И с твоето хранене, разбира се. Да. Защото имаме още колко дни до европейското. Ако се състои, ако разбира се. Ако се състои, всичко бъде наред, имаме по-малко от 30 дни. По-малко от 30 дни. Добре. Как го усещаш ти? Вътрешно ти трябва да имаш своето усещане. Аз ще кажа за моето усещане. Моето усещане е, че ще се наградим и на трите състезания с медал. Това е моето усещане. И аз го знам и го виждам, че ще е така. Твоето усещане какво? И аз бих искала и работя върху това. Ти ще го направиш. Не, ти ще го направиш, аз съм сигурен. Още когато ме потърси, аз бях сигурен, че ще успеем двамата да го направим. Мисля, че това е много важно. Храненето, възстановяването, приемането на витамини. Абсолютно. И съня, и цялото е една система, нали... А само да те попитам, съня подобри ли ти се, когато започна да спазваш менюто, което правя за теб? Усети ли, че спиш по-дълбоко? Да. По-пълноценно? Да. Добре. Много се радвам. Много добре се спира. Много се радвам. Ами, Катрин, аз държа да ти благодаря от цялото си сърце за това доверие, което ти даваш на мен. За мен е изключително удоволствие и чест да работя с дама като теб. Това ме прави изключително щастлив. Не съм го очаквал никога, но ето че ми се случи, а за да ми се случва, значи има някаква причина. И причината е, че заедно ще постигнем това, което ти си пожелал. Просто аз съм ти нужен като частица към твоят успех, който ти ще постигнеш и след тези състезания вече ти ще решиш на къде ще поемеш. Но аз държа да ти благодаря от цялото сърце за всичко, което направи за мен през тези дни, за спазването на режима, за това, че се съгласи да те снимаме с Орлин. Благодаря ти много. И аз ти благодаря. Надявам се, когато успея и спечеля медалите от тези три състезания, ти много ще си допринесъл за това. Благодаря. Ти ще имаш... Всички ще сме много щастливи. Цяла България ще сме щастливи заради теб, Катерина. Ние го правим заради теб, защото ти се възхищаваме на всичко това, през което си преминала. Ти си за нас гордост и ние сме щастливи, че сме част от това, което ти правиш. И аз те благодаря. Благодаря. Ела да видим тук някаква Green Book, да го видим, ама не ме снимай, в смисъл аз ти казвам да дойдеш да го видим, да не ме снимам. Да, няма да снимам, спокойно. Да, не, да видим какво предлага, не. А само да те попитам, защо да не снимам? Е, защото може да не разрешат да снимаме. Е, добре, сега ще видим. Може ли да снимаме нещо? Може да дойде да ни направят забележка, не дай да снимаш наистина. Чудно, не дай да... Давай, спокойно. Да снимаш. Просто ми е интересно. Не, на мен ми е интересно какво предлагат. Смисъл. Е, аз ще попитам. Питам дали е удобно, разбира се, но чакам някой да ни обърне внимание. Вече една... Между другото, знаеш какво само? Една така скоба ще отворя. Какво? Много кофта си толкова висок. Само да горим с камерата, не мога. Извинявайте, може ли да ви попитаме нещо? Чакай да видим, сега ще дойде. Защото интересно изглежда. Да, много е хубаво. Здравейте. Удобно ли е да снимаме? Може ли да снимаме при вас? Да, разбира се. Добре. За какво става въпрос в този магазин, наречен Green Book? Заложили сме основно на био и фермерски продукти.
Имаме цех, в който ще започнем от месата, ако искате. Защо от месата? Защото знам, че много обичате това. Не сте запозната, значи добре. Не обичаме въобще месо. Да. Имаме и за вас неща. Какви? Я да видим. Да, с месо да не запознаваме хората. Дайте да запознаем хората с нещо, което е... Ето имаме, например, деликатес, който е от кашу с куркума. Супер. С черен чесън също имаме. Добре. Имаме хумуси. Имаме катък, който сега му сезона всъщност е малко по-маслен. Да. А това е прясно сирене? Това е, да, пресносолно сирене. Пресносолно сирене, с което сме израснали всички по това време. Да, разбира се. Ето това ми покажете, защо месо? Само да ви попитам, вашата роля каква е, както на дамите в модерните заведения, като хостеси, вие сте хостеса тук ли? Аз съм хостеса, касиерка. Касиер и всичко? Да, всичко. Супер. Добре, но много приятно обяснявате, от което нищо не разбрах за момент. Много сте мил. Добре. Добре, това е което искахме като цяло. Ние искахме да попитаме дали може да снимаме, защото тук снимахме интервю с една дама и видях Green Book и ми направи впечатление кои сте вие и за какво се борите. Нашите това ми шефове много биха искали да участвате в какво? Ми да представите магазина ми, да сте наше рекламно лице. Ами аз това трябва да попитам хората, с които работим и които ни наблюдават, защото за мен е много важно да има прозрачност към тях. Хората, към които ти работиш и са създали този проект, ще се свържат с мен. Аз не съм в Китай, в България съм. И ще може да седнем и да говорим вече по същество. Орлине, млъкни, знам, че искаш да вземеш пари, няма да стане така. Той е просто е друг тип човек, интересува. Ако ми ядете месо, извинявайте, да, че ви прекъсвам, да, риба, предполагам, обичате. Точно така. Аз само да вметна, все повече че започвате да ми харесвате. Там, дето живееш, да? По принцип, то си е село Китай, брат. А къде живеете? На края на света. Сега. А, тя е запозната, човек. Имайте малко уважение към този крайен квартал на София. Моля, пак заповядайте. Така, това е голям асортимент от риба. Точно, вие така го поддържате? Поддържаме го. Всеки петък рибата се кара от Гърция. Абсолютно прясна е. Всеки петък? Всеки петък. Браво. Да. Знаете ли кое ми направи впечатление тази година на ходих в България? Няма. На море. И в което заведение седна и попитам, искам прясна риба да консумирам. И те ми казват, няма прясна риба. Аз казвам, добре, да, ако на нашето море няма прясна риба, лятото къде да има прясна риба? И сега осъзнавам, че прясната риба е тук. Да, прясната риба е при нас. При тези хора, да, добре. Това е мястото. Може да седнете в ресторанта, да дойдете. А може да ли да си изберем от тук риба? Избирате си, сядате в ресторанта. И те ни я правят. Да, приготвите се, може да ви се приготви в сол. Много е вкусно в сол. Вие сте страхотни. Не съм очаквал подобно нещо. И така, като заговорихте за риба, за мен може един шпек в салон. Да, това е най-новия ни продукт. А да, между другото, той консумира хареса всичко. Хареса ли шпека? Да, не, той харесва всичко. Така и да, харесва всичко и харесва шпек салам. А ракия харесвате ли? Харесва и ракия. Имаме ракия от шафран. От шафран? Да, тази отлежава 3 годишна. Добре. Тази другата. Колко годишна? Една година, едногодишна. Добре. Аз искам да взема един шпек салам за Орлин, понеже той си е селско момче. Не му обръщайте внимание. А за мен пресолно сирене искам да взема, защото това ще ме върне много назад в годините, в които моята баба правеше такова сирене и сега сме го консумирали, разбира се. Така че една бучка пресолно сирене и за... Да, пресносолно сирене, извинявам се. Значи, знаеш ли, ние го наричахме прясно сирене. Защо да, пресносолно? Защото е солено? Това са някакви модернизации, които аз не ги разбирам. Аз съм се забравил под тема. Не. Ти... За спекуле само. Няма проблем. Както виждаш, ще станем рекламни лица. Няма да плащаме никъде. Но там отиват нещата. И топла витрина. И топла витрина. Да, добре, за вас има крем че... супа от тихо. Сега е сезона на тихо. Сега е сезона на тихо. Браво. Да, имаме крем супа от тихо. А тук освен, че е ресторанта, в който снимахме интервюто, тук имате и топла точка. Добре, сега аз мисля да спрем до тук, защото вече ще си стане голяма реклама, а пък ние все още не сме договорили условията.
За да се съгласим обаче на това нещо, трябва хората, които ни наблюдават, да дадат тяхното съгласие. Ние с Орлин не бихме направили нещо против тяхната воля. Ние не го правим за пари, ние го правим, защото това е моето призвание, а неговото призвание е да снима. И това е. Много благодаря за това, че ни разходихте в вашия магазин. Магазин, нали? Да. Магазин Грибок. Магазин? Добре, добре. Това ще е с Пегел, нали знаете? Да, защото все още не сме взели нищо. Благодаря. Айде. А, да. Да. Чакай, ние щяхме да забравим сирането и шпека. Виж колко интересно става, ти викаш да не снимам. Ема то по случайност, тя е много приятна дама. И абсолютно. Все по-рядко се намират такива хора, което е... Точно това. И шпек. Да, да, искаме за Орлин. Той закусва с хляб и шпеков салам, откакто го знам. Супер, пак ми купи нещо. Да, ме, разбира се. Нали си ми приятел? Естествено, как? Миналия път си тръгнахме с трошия и лютеница, сега си тръгваме с шпек сама ми сирена. Напредваме. Така, ако си тръгваме от всякъде, че е супер. Ще си имаме зимнина. Какво по-хубаво от това? Нищо. Еми, тогава спирай камерата и муква. Lying. I'm in it fear for real. He talking flat.